Йонас Там. Антуан Конте обаче участва в двубой на Гвинея. Може би му се дава почивка. Възможно за Марко Можига. Страхотно спасяване. Топката е във вратата. 1-0 за Ботев Враца. Бран Перея празнува неотдавна. Той сложи край на една доста дълга голова суша. И очевидно това му е помогнало, за да се отпуши. Ситуацията, хубавия пас в перспектива, който Даниел Генов даде на Момчил Цветанов, разбира се. Той с великолепно центриране първоначално. Отлична реакция на Кайзер. Прекалено лесна бе обаче задачата в последствие. За Бран Пере оказал се в доста сериозна близост до линията на вратата. 9 победи и само едно поражение при 5 отбелязани гола. Всичките с екипа на ЦСКА. Момчил Цветанов, той имаше доста пространство, подава неравенство. Марко Мажуга успява да се разпише, спазва се традицията от първата част за ранни попадения. Гол, който смея да кажа, доста приличаше на този на Фауста Степанавичус. След че бе на същата врата, отново по левия фланг, отново човек, на когото бе оставена доста свобода. Виждате колко време имаше Момчил Цветанов. И колко обаче изостанаха тримата защитници на канарчетата, които се намираха в близост и до Бран Перея, и до Марко Мажуга. Футболистът от Централноафриканската република връща паритета. Сигналът е даден. Бран Перея. Ще има ли равенство в резултат или Хидиет Ханкич ще запази преднината на своя отбор? Удар на Бран Перея. Прати вратаря в погрешния гъл. 3-3. Нормално това да вдигне и настроението по трибуните. Ботев Враца, да, днес прави грешки в дефанзивен план, но също така е достатъчно опасен в нападение и успява да се възползва от слабостите на съперника. Бубакар Траоре напредва. Все още никой не може да го спре. Излиза на чиста позиция. Каква намеса на Ханкич. Той успява да се разпише както срещу ЦСКА 1948, така и срещу Ботев Пловдив. Сега той подава към Марко Мажуга. Той обаче си поведе топката прекалено дълго. Иначе перспективите бяха много добри, обаче ще има ли гол? Точно така. Ботев Враца излиза напред в резултата. Най-бурно своята радост изразява Бубакар Траоре. Ще видим повторенията, разбира се, дали той точно бе голмайстора, тъй като ето наблизането на Марко Мажуга малко по-дълго си поведе топката. Впоследствие обаче успя да компенсира всичко това. Точно така, Бубакар Траоре е голмайстора. Един от хората, за които стана въпрос по време и на нашето студио преди мача. Получи подкрепата обаче от своя съотборник с номер 77, който владее. И отново ще на един от хората, които могат да дадат острия извеждащ пас. Мартин Моран сега с шанс да стреля. Прави го. И топката е във вратата. Равенство. 11-та минута. Ядосва се Красимир Костов. Има и причина. Можеше той да се намеси по-добре. Възможно най-добрия сценарий обаче за виолетовите е факт, нанесени от Бубакар Траоре. Стана въпрос за този извеждащ пас на Шано. Той няма да се превърне, разбира се, в асистенция, а по-скоро ключово подаване. Тук, разбира се, и сериозен мал шанс за Красимир Костов. Това ще бъде записано и като автогол. Четвърти корнер за врачани от началото на срещата. Спас Георгиев с центриране и страна на Мартин Христов. Греда, ще има ли кой да добави топката в мрежата на Александър Любанов? Не.